Ко стах хорвідноти, здається, я стою. А тут стеляни. Саме не треба мені жити, така що сама кол. Етаніна. Наскільки ще правим, толку желано то від вас. Дневна рутина, само чи що буде на три части, як перше, що буде сутрин, то есть як після обід, після вечір. Не, я сам точно знаю, два що показу. И това е горе-долу. Ще покажем какво закусваме и как закусваме, как се събуждаме и така. А сега нека видим какво ще облечем. Ич. Не се получи толкова готино. Опа! Добре. Опа. Ето хора, готов съм. Ей, ще я. Същинска топка. Не в така смисъл, бе. Топчица. Ето, топчица. Тя се пада, ето я, вижте. Бро. Аз ще слезе така. Чакай. Веднъж се опитах така и тати да ме спаси. Стига, стига. Това е от моя телефон. Като съм стара на къде ресто. Супер. Какво? Тук няма топка. Вау. Айде, че моят телефон не скапа и ще спе видеото след няколко минути. Затова ще ви... Затова с вас отиваме да закусваме. Само че тихичко, защото майка ми не е много окей с... Да, то телефона ти говори, бич. Майка ми не е много окей с... Само аз се разбирам, защо когато някой ходи, примерно, да пранква някой, да просто иска да не се чуе, вика тихо хоро. Верно. I don't know. Но то хората не в смисъл... Така. I'm sugar. Окей. Бейки! Видяхте какво ще закусваме, нали? Мисля тук да спрем минуто, ще ви... Ще снимаме на обяд, втора час обедна и трета час вечерята. Какво да кажа друго, освен абонирайте се долу за канала, дайте по-добре много лоши лайк и това да сега.